Здравейте и добре дошли в Байк Рейсинг. Нека да започваме туториал. Аз ще направям поредица на тази игра. Надявам се да превърти и преди съм играл. Стигал съм до едно ниво. Ако не моля, стигал съм до едно определено ниво. И не съм могъл да го биям. Да го минам. Съжалявам, че така говорим, аз съм леко болен. Не знам дали ще има клипове, но и цъпрано да има. Назад. Нито. Още ми трябва да научи. Така. Съжалявам за шума, просто скок. Така. На Майнкрафт ще продължавам да правим поредици. Така, започвам от първо ниво. Просто окей. И се пробвам да ги минем всичките 4. Не знам как да ги бъде. Ми ще играм само по 5 такива. По 5 нива на ден. По-точно на клипче. Колкото мога по-добре, че минам. Вече имам много памет и надявам се да ви хареса видеята. Сега тук нещо ще да ме забави, докато си спомням. Или не беше... Ау. Как се помня тази? Така. Добре. И сега са лесни нива. Бързо бих това нива за 2 минути. Не. Съжалявам за това, надявам се да не е станало нещо на клип. За това си мисля, че може да ми попречи скокче. Добре. Има някакви нива, които са много трудни, но те все още са лесни. Се надявам да е така по-напред. Обещавам, ще я превъртя и да се надявам за вечера, че ще имам епизод на Minecraft Survival. Добре, това беше лесно. Ще стигнахме до този чекпоинт. Надявам се, че така не ще стане. Не правим трикове, но че не напълно. Лесно на... Аре, охо, как се спасих. Да, напредна. Добре. Това беше лесно, да продължаваме просто. Сега сме тук в предната, където ме е дъжд. Сега това е много гадно в град съм го преди. И сега трябва да мине тук през-долу. Добре. Тук малко по-бързо така. Това беше лесно. Сега това е много гадно. И много трудно. Добре, умрях. Първото ми умиране. Второто ми... Мисля, че сетих как да го направя. Ако не е така, няма да напред. Добре, имаме последен опит. И се надявам, че ще го мине, дори няма да позивам. Не дига предна. Добре, взехме чекпоинта. Има бомба, която ще ме забави. Оп, ме забави. Така. Това беше лесно. Нито е друг. Нито. Как иска да ме изложат. Ще има 2 звезди, но както да е. Като се пробвам да се задържа колко мога по-напред. Добре, минахме и това. За сега имаме 5 звезди. Трето ниво.
Ще минем по 5 нива на клип. Мисля, че го казах, да, казах го. Така. Опа, умрях. На ниво имаме по 4. Не, нива имаме по 4 живота. Добре. Да му дадем газ сега. Това е много гадно. Да. Аз също трябва да му дадем газ. Трябва да ми поздобне както да е. Ако не другата стотинка ще видим. Ох, как се удърва. Дали се може напредна? До някъде, да. Ще успеем. Добре, успях. Опасим метро и... Станахме само с една стотинка, но... Поне спечелихме нивото. Няколко видите имаме. Така. Една. Така, ще побързаме. Ау, как се взема. Добре, да стигнем да... Опа, тук ма... Така. Мисля, че измислих какво трябва да направим. Тук се предна. Стигаме. Няма газ. Изяхме ме убива да карам. Пишете в коментарите за тези, които са се абонирали за мен, но и за други, който каквато игра искате да изтеглям, да като на геймплей. Оп. Това е много гадно, което стана. Добре, няма по-долу. Това е гадно. Добре. Взехме чекпоинт. Ох, как да взехме чекпоинт. Сега съм го взел, но както да взех го. Само да спазим, че може да умрем и започва от начало. Или другото го заснемам този клип за втори път. Защото тема ще за малко ще да се каче в YouTube, но да искам аз спрях качването и както бях изтъркал преди това клипа и така се стигна, че трябваше от начало да го правим. Вече ги нямам тези нива. И тук ще пак една звезда. Да, две. Нямаме това ниво. Не, това 6, но както да. Може 10 да минем. Да, 10 ще минем. Зависи, може по-малко да минем. Добре, тук става ще има. Дори не знам. Как се перна. Така, да минем. Налом. Тук много добре взехме. Вау. Ще да кажа, че не изпуснем стотинката. И добре. Нямам да изпускам, нали? Добре, така. Добре. Просто си мълча. Колко става. Слава Богу. Колко съм просто така. Дай назад. Добре, качихме се тук. Така, напред. Трябва да дадем назад. Това беше лесно. И сега това ще трудно малко. Как мравим те достава? Умно спаси това.
Я да не подня карма. Минавам това ниво и това ще. Ами, щях 5 нива да минавам, но... Така. Надявам се фреймовете да са добре като FPS-а. Добре. Тук трябва да внимаваме много при тези гадни неща. Нямам нито ще да го използвам, но че това сега ще ме забавя. Добре. Опа. Това се може някакъв цакане. Да. Сега тук. Вау, как минах. Подвички идват, якото ме забави. Но сега ще го миним. Така. Така. Добре. Минахме го. Две минути. Ами, мисля, че за този клип ще е добре. Следващия път ще мине и другите 8. Така. Ми благодаря, че бях с мен. Аз съм Андро БГ и